Ако желанията ти не се сбъдват, ти ги пишеш, но те не се сбъдват. То най-вероятно не си направил тези 3 неща. За да може да манифестирате лесно, първото нещо и основно, което трябва да направите, е да изчистите пространството. Първо изчиствате цялата енергетика. Тоест, използвайте някакви медитации, много водени медитации, или пък вие сами останете някъде на тишина, освободете ума и заредете чакрите. Помислете си как всяка една от чакрите се изпълва с въпросната светлина, с цвета на самата чакра. Това е най-бързия и най-лесен начин, в който вие да го освободите и да заредите. Тоест, първо освобождаваме пространство, после зареждаме и с зареждането вдигаме нашата вибрация. Това е второто нещо, което правим. Когато сме на висока вибрация, манифестираме много бързо и дори не е нужно да правим никакво определено действие. Тоест, когато вие сте с хубави заредени чакри, манифестирате само защото говорите. Толкова сте на високо измерение. И третото нещо, което трябва да направите, е да се съсредоточите преди да започнете. Може да визуализирате или пък може просто да дишате дълбоко, за да успокоите ума, и тогава вече почваме писането на желания. Вчера имаше още един въпрос, в който зададаха какво правим с листчетата, които вече сме написали. Значи аз казах благодарности, започваме с благодарности и след това пишеме желанията. Да, и тези листчета може да ги сложите под възглавницата ви до следващия път. Опитайте се да пишете желания месец за месец. Всеки месец имаме портали, които се отварят. Новолуние, 3 дни след новолуние са най-благоприятните дни, в които вие може да слагате вашите точни и ясни намерения. Закона за намерението и закона за привличането са два от основните закона, чрез които ние манифестираме нашите желания. И вече вчера гледайте предишното видео, в което обяснявам по какъв начин вие да манифестирате и да пишете желанията си, за да може да бъдат добре формулирани. Хубав ден! За енергообмен последвайте профила ми. Мандала танц е начин, по който женската аудитория може да манифестира своите намерения и да ги материализира в съвременния свят. Чрез мандала танц ние изпадаме в осъзнато танцуване, което всъщност ни помага да балансираме себе си, вътрешния си баланс, мъжката и женската енергия, които живеят в нас. Особено полезно е за съвременната жена, която живее в забързаното ежедневие и понякога има начини, по които вие да се отпуснете. Мандала танц е един от тях. През поставяне на намерение преди класа и осъзнато танцуване с медитативни методи, ние успяваме да материализираме много бързо нашите желания. Такъв курс ще направя за вас онлайн, който ще бъде през ноември месец. Напишете ми дали бихте се записали в коментари, дали бихте се записали на онлайн мандала танц, която да правите вкъщи във вашия дом по лесен и елементарен начин с мен, Адриана, ваш инструктор. Много добре ще раздвижим и ще завихрим женската енергия, а жената, влизайки в женското си ампула, успява да постига всяко нещо с лекота. Затова очаквам вашите отговори тук. Последвайте ме за енергообмен. Хубав ден! Имаш много желания, а те ти се виждат невъзможни за изпълнение. Днес е 2 октомври. Новолуние и това е времето, в което може да манифестираме нашите желания с лекота. Отварят се специални портали, през които много лесно може да изпълните своите желания. Ето ви една техника, начин, по който може много бързо да сбъднете желанията си. Пишете на лист първо 10 благодарности. Бъдете благодарни и изпълвайте листа с истинско от сърце. Написвайте всяко нещо, което имате и защо вие благодарите за него.
А след това напишете 10 желания, които искате да ви се сбъднат, като казвате нещата в момент, т.е. казвате ги в момента, така все едно вече ги имате. Например, благодаря, че живота ми е изпълнен с изобилие. Благодаря, че днес е 1 ноември и аз заминавам за Италия. И ето така, по този начин, не повече от 10 желания, за да не разпилявате енергията, и правете това на всяко новолуние всеки месец. Успех! Ще се радвам да ме последвате за повече съвети. Благодаря!